Доста хора, аз съм Любен. Днес ще направим едно предизвикателство, което то ще е да ви говоря, но без да ви говоря. Какво ще ви кажа, какво ще правя. Давай. 3, 2, 1, почва. Това е. Разбрахте ли какво ви казах? Първо, сега ще спа. Утре отивам към магазина да си взема нещо за хапване. След това ще тупам, пак ще спа, ще тупам и това е. Ако съм пропуснал нещо, моля ви, уведомете ме в коментарите. Може би изпуснах нещо, вижте хора. Днес си взех обувките на Andy Studio, на Andy Plays Games. Буквално ето картичката, ето и кутията там, ето го и плакатчето на Лина, Анди и Дани. Така. А вие успяхте ли да ме разберете без да ви казвам? Пишете долу в коментарите без да ви казвам какво разбрахте и така. И вие направете същото видео и ме тегнете в социалните мрежи, за да мога и аз да го видя. И така. Чао! И ето това ще бъде тъмнейла. И сега го вижте на 3, 2, 1. Ето това ще бъде моят тъмнейла. Така забравих. Тук ще ви излезне една моя снимка с кецовете и една фотосесия. Айде, чао!